Врана и лисица. Елин Пелин. Намерила си враната някъде бучка сиренце и кацнала на едно дърво, за да закуси. Видяла я лисицата, дошла под дървото и започнала да се умилква. Врано, вранчице, сестрице, колко си хубава! Какви лъскави черни крила! Каква горделива стойка! Какъв мил поглед! О, какъв ли сладък е пък гласът ти! Запей, миличка, дай да се насладя. Полъгала се враната от мазните думи на лисицата, отворила човка и запяла. Гра! Гра! И сиренцето паднало от човката на враната и лисицата го изяла. Една друга врана чула това нещо и си казала: Чакай, кумички лисички, аз ще те науча. И взела тая врана в човката с един голям бял камък, приличащ на буца сирене, и кацнала на едно дърво. Дошла кума лиса. От тук се мазни, оттам се мазни, и пак почела да хитрува и на враната комплименти да прави. Каква си хубава, миличка Вранке! Какви пера, какви очи! О, пък гласът ти! Колко сладък трябва да е той! Запей, миличка, запей, да сърцето ми да зарадваш. И враната, възхитена от похвалите на лисицата, отворила човка и запяла. Гра! Гра! Протегнала се кума лиса за сиренцето, но то не било сирене, а тежък камък. Тежко паднал той и счупил му цънката на кумицата лисица. Заболяло я и тя горчиво заплакала. Чули кокошките и си навирили опашките от радост.